Колега Иванов! Защо стената прилича на швейцарско сирене? Сутринта се возих преди бакшиш. И той ми каза как след мивки. И аз, разбираш, и не си ги да сложа. Тея дупки ги нямаше. Спокойно бе. Ще кажем, че Сларе се минало тук и си го изкарал на стената. Да. Тази история ще мине пред всички. Има ли дупка? Трябва гипс. Защото дупката като види гипса и се гипсира. Знаеш какво казваше дядо ми Цветко от Цветунци? Дупката, моето момче, не иска молитва, а иска какво? Гипс! Айде, давайте още! Сега ще го отпръскам. Гипс, колега Иванов, няма да ни трябва. Имаме много по-ефективен материал. Ще извикам Деси, нашия продуктов консултант, да предложи подходящ продукт. Ти жена ли извикаме? Колежката от Рефикс. Що ме от Рефикс? Може и две. Ама ако не е гипс, въобще не ми го хвали. Напротив, колега Иванов. Устойчивата шпакловка FS 630 мога да я хваля без никакви притеснения. Да. Гипса! Бързо се втвърдява и в мокри помещения не се използва. Нашата шпакловка е формоустойчива, запълва дупки всякакви и след 30 минути можем да преминем към следващия етап на строителство. Всякакви дупки? По погледа разбирам, че от БГ Мама не са на същото мнение. Ами не са! Гипса вече не ви трябва, ние ще провериме какви са пораженията.